Русенец направи напълно безвъзмездно уебсайт, насочен към хората с увреждания и техните семейства. Там е поместена цялата информация относно правата им в сферите на труда, образованието, социалните услуги, транспорта и здравеопазването. Има и възможност за обратна връзка с въпроси и отговори. Също така самия сайт съдържа и нормативните актове, които главно регламентират тези права на хората с увреждане, както на национално ниво с националното законодателство, така и на международно ниво с международното законодателство. Това е закон за интеграция на хората с увреждане, правилника за неговото прилагане и конвенцията на ООН за правата на хората с увреждания. И като цяло също така има и интернет форума в този уебсайт, където всеки, който е заинтересован, има някакъв негов въпрос, който засяга тази материя, дали на негов близък с увреждане или на него самия, той може преспокойно да зададе своя въпрос на уебсайта и ние с консултации с специалисти ще гледаме да му отговорим в най-кратък срок. Предвижда се в уебсайта да има и специална видеопоредица за хора с увреден слух.